И добро утро на 26 май в 8 часа. Какво ще правим днес? Днес ще изкачим, ще тръгнем от 0 метра и ще стигнем до 3718, като ще използваме рентакар за първи път. Ще изкачим до почти 2000 метра, ориентировачно с кола, и оттам ще потеглим нагоре до нашия заветен връх, за който дори си извадихме разрешение 2 месеца по-рано. Който държахме в сейфа. В сейфа. След това ще се върнем додолу, всичко ще бъде страхотно и ще гръмнем едно шампанско, за да го отпразнуваме. Уоу, чакай. Това звучи твърде оптимистично. Нека върнем лентата малко по-назад. Всичко започна с една необичайно дългосрочна цел. Изкачването на най-високите върхове на всички държави членки на Европейския съюз, които наброяват само 27. Към момента на създаване на това видео сме успели да достигнем доста по-малко от половината. Въпреки скромния ни прогрес, приключенският ни дух ни подари незабравими спомени и спиращи дъха красоти. Този проект е посветен на Тейде. Ние сме на екзотичния терминал 1 и до преди половин час не знаехме, че трябва да сме на терминал 1, но го разбрахме през сайта на Wizz Air. И отиваме в Барселона днес. Друго си е да ядеш хрус-хрус в Барселона, от Разград до Барселона. Следващите 2 часа обаче Барселона ни припомни, че не е Разград. Няма да спа на летището! Много съм щастлива! Най-накрая си намерихме транспорта. Часът е 10:52. Не спестихме много нерви в процеса, но ето, че няма да спим. Спечелихме изживяване, особено ако наистина стигнем до къмпинга и ни приемат да спим вътре. Още се разрива, толкова съм щастлива в момента. На следващия ден тя потича, а аз се поразходих. Не видяхме нищо от града, защото ни чакаше още един полет. Вече чакаме автобуси за летището и след няколко часа ще бъдем на острова. Ето го нашия скромен багаж. Ето го самолет ни. Но кои сме ние? Сега ще ни представя набързо. Аз съм Мими, обичам да ходя по локвите, да се къпя по реките, да чапам на кални вани. Това е Мими. А това съм аз. Минахме проверката. Остава ни да чакаме, да хапнем нещо, да седнем и да отидем на 3000 км тук още. Така започна приказката Тенерифе. Вижте какво намерихме в ден 1. Наше мляко в Тенерифе. Дали е по БДС? Не знам. Няма значение.
Първите дни бяха разузнавателни. Разхождахме се и катерихме всичко, което ни грабнеше окото. Дори с най-неподходящото облекло. Маргаритка ли е това? Ами прилича, едва ли е точно маргаритка. Може изобщо не бяхме тръгнали за това. Да, знам. Туризмът и плажовете обаче само ни разсейваха от реалната ни цел – изкачването на върха. В уж почивните ни дни изминавахме 20 км само от ходене. Това е двудневна мазнина. Може ли да обясниш защо? Двудневна мазнина е, защото имахме олио само за един ден и решихме да го използваме 2 пъти. Зехтин. Олио беше. Така ли? Олио беше, да. О. Сега няма да яде кюфтета. Извън тези битови подробности, това е нашата вечер преди атаката. Тази трапеза би трябвало да ни зареди за изкачването утре. И смятаме, че сме виждали по-лошо, макар че още не сме видели нищо. Заредихме се подобаващо. Нямаше да е горещо в този ден, но наличието на храна, вода и слънцезащитен крем беше топ приоритет. Кипи дейност и гледаме да не забравим нещо, защото нямаме право на грешка днес. Независимо от тези, меко казано, драматични прогнози. Нали, изключително драматични. Искам да кажа, че той е единственият, който пуска драма и напрежение. Не е вярно. Милата тя. Много хубаво! Милата тя. Седалка, а дори изцапана с нещо. Ще го преживеем. Страхот. Лукс. Страшен лукс. Лукс, както винаги. Ами, да започваме. Излязохме без ПТП. Всичко е наред. Хората се чувстват добре. И се запътваме към тези пепчета, които не се виждат. Няма значение. Да. Очертава се да е много панорамен пътя. Тепърво ще има хубави снимки и гледки. И действително имаше. Не бях карал рент-а-кар през живота си, камо ли в друга държава, но бих казал, че определено си заслужаваше. Пристигнахме. Ето къде се намираме в момента, на 2000 метра на морска височина. Това там би трябвало да е върха, но аз често казвам се съмнявам. Оставяме тази сейф зона и тръгваме напред по Монтаня Бланка. Но за да стигнем се пак до началото, трябва малко да повървим по асфалта. Ако времето не е с нас, това ще бъде просто Приятно приключение. Монтаня Бланка е третият най-висок връх на остров Тенерифе. В същото време беше и името на пътеката, по която вървяхме, за да достигнем Тейде. много интересна растителност навсякъде. Различни цветове. Имаше дори и някакви подобни на маргаритки. Ландшафтът е много интересен. Нагоре има много голяма вероятност да имаме някаква видимост, но тези облачни маси доста започват да се катерят те нагоре. В началото ни беше неочаквано лесно и безгрижно. Сега Сизиф ще бутне камък. История на тези камъни в Тенерифе, в Тейде, от първи поглед това се наричат яйцата на Тенерифе. И това е. Супер. Това се наричат яйца и са образувани от магма. Така наречените яйца бяха разпръснати навсякъде. Виж, тук има някакви номера. Трябва да видим дали се ще е 6 или 8. Вероятно ще е 8. Мисля си, че така като обиколим повече и повече върхове, ще спрат да ни се вижда толкова впечатляващи. Не. Абсурд. Десната част продължи около 5 км. Започна рязко изкачване и увеличаване на надморската височина. Да. My altitude показва 2826 метра. Започва да става малко по-тъмно, но интересно, не особено студено, което е хубаво. Може би защото сме по-близо до слънцето.
Но вятъра винаги може да обърне положението. Все още има растителност на 3000 метра. Доста добра. Най-високият ни връх до този момент беше на 2950 метра. Навлязохме в един нов свят, макар и сходен до този, с който бяхме свикнали. Намираме се на 3147 метра на морска височина с отклонение плюс минус 4. Какво да кажа? Чувство е интересно. Заслонът Алта Виста е ключов за хората, които биха предпочели да преспят преди да атакуват върха. Ще хапне малко орел. Да, с най-голямо удоволствие. Тук имаме сърце и заслонче, което по всяка вероятност не работи. А? Уютно е. Тук се побират 6 човека. Вау. Бях предвидил и телефонът ми за заснемането, но не влезе много в употреба. Направихме добро зареждане и сега директно отиваме на кейблкара, който ни предсказва, че е след 1 час. Но предвид 16% наклон, може да има нещо вярно. Когато най-малко го очаквахме, облаците започнаха да се разкъсват. Откри се синьо небе, хора. Това е много добра новина. Изглежда прогнозата, която не предвещава дъжд, ще се окаже вярно. Хепи ли сме отзад? Това май беше да. Виждам това, което би трябвало да бъде нашия връх. Ето го там. Буквално бяхме над облаците. Ей го, какво му е? Съвсем скоро трябва да си дадем пермита. Макар че можеш да стигнеш до подножието на Тейде, самият връх се изкачва единствено и само с разрешително. Процесът не отнема много време, но по-ранната регистрация на сайта на правителството е от ключово значение. Ние пристигнахме над 2 часа по-рано от уговорения часови диапазон, в който ни беше позволено да катерим. И взеха, че ни пуснаха. Човека беше наистина жив и здрав. Показахме си ID-та всичко и сега тези отстрани само ще ни гледат и ще завиждат. Та сега ни остават някакви 700 метра, които звучи малко, обаче трябва да ги качим с денивелация около 200 метра. Вау, виж растителност. Тия са вечни. Който помисли, че най-правото растение ще бъде маргаритка. Последните метри не бяха шега работа, а миризмата на сяра ставаше все по-наситена. Тук най-накрая научих, че кратерът на един вулкан не изглежда така, както в анимациите. Илюзия и реалност се сливаха. Маля, как ме връхлетя сяра. И в крайна сметка успяхме. Тя очакваше повече. Виждам нещо по-високо. Това е. Целта беше достигната, но липсата на табелка разби сърцето на Мими. Няма табелка, стига. Нищо. Трябваше да си донесе една, която се пише. Трябваше да донесеш знамето. Няма и това, аз като знам най-високия връх. Стига. Явно това е кратера. Вулканично синьо навсякъде. И нещо друго. Ако не повърна от тази сяра, ще е добре. Ами слизаме. Това беше, часът е 2:30, няма и толкова.
Успяхме да достигнем на заветната си цел. И ще отворим шампанско на плажа. След малката ни голяма победа, слизането не ни се виждаше като предизвикателство, дори да се беше развалило времето. Как сме, Цайси? Цайси. Кадим е един много симпатичен човек, роден в 78 година. Видях го в личната му карта, който искаше да ми продаде гривнички на плажа. Аз не исках гривна, исках нещо за върта. Ние си говорихме и по едно време ми каза, искаш ли очила? И аз бях, не. Но той започна да ми ги ръга в ръцете. И просто беше голям симпатяга. Каза, че очилата много ми отиват. Търговски трик, на който аз се бързах. Поради отсъствието на мъгла, пътеката, която изкачахме в началото, изглеждаше коренно различна. Какво правиш там, бе? Вече започва много да ни писва тази рунлива камениста пътека. Неразпознаваемо е това място. Мале, ти е много жега вече. Думата жега беше относително понятие. Дори 1000 метра под върха беше по-хладно, отколкото горе. Почти сме накрая. Вече психически почваме да се уморяваме доста, но сме доста близо. Директно може да качим ето това отсреща. Ти какво мислиш? Мисля, че изглежда... Мисля, че е ужасна идея. Така. Много е горещо. Преди да осъзнаем, бяхме отново на пътя. Слизането се оказа очудващо безконфликтно, особено спрямо последния ни връх. Ето ни пак в колата. Пешу. Положението е кашу. Тия пътища са като дни във видеоигра, толкова са хубави. Прибирането с колата бе не по-малко впечатляващо и панорамно. Как е на испански на здраве? На здраве! На здраве! Ще търсим човек, който да изпее Happy Birthday и ще търсим къде да си отворим шампанското. Гледах клипче в YouTube. Не ни трябва клипче. Не виждам какво може да се обърка. Започвам. Истината е, че много можеше да се обърка, но нямаше как да не го отворим. Ако иска... Йей! Първото ми шампанско! Ами, на здраве! На здраве, добре ме реши. Да, между другото нямаме капачка вече. Къде отиде? Ето я там! Отива да вземе капачка. Няма да замръсяваме морето! Аз не съм Ники и не мога да се снимам просто и така. Обаче искам да ви кажа, че шампанското е много вкусно. Това е картонена чашка, която намерихме в апартамента ни, който между другото е страхотен. Уникален. Александър е топ човек. Да, най-добрият хост. Това беше завършика на този епичен ден, но не и на нашия престой тук. Дори да свършеше тук, нямаше да сме разочаровани, но ето че имаме още няколко дни и ще ги използваме максимално добре. В останалите дни определено не скучахме. И все пак, нищо не можеше да се сравни с Тейде. Готвихме, 100% съм сигурен, че правим всичко както трябва. плувахме. Един ден отделихме за столицата на Тенерифе, Санта Крус. Ето малко хубави пътища, с някакви мигащи светофарчета. Кръгово движение, това е изключително култово за целия остров. Това е някакво огромно хале за събития. И явно няма събития. От сърцето на Санта Крус се качихме по-нависоко, където ни чакаше съвсем различен град. Намираме се в църква с музейни мотиви. Ето градинката. От 4 страни заобиколена. Тук имаме човешки останки.
Слизаме най-високата ни точка след Тейде. Скромните 600 метра надморска. Доста интересно. Абсолютно не го планирахме. Петелна форма на палми и кактуси. Много яко. Вървим по лъвов мост. Ето още един лъв. И от другите две страни също има лъвове. Ти какво мислиш за днешната екскурзия? Беше разтърсващо. Последният ни ден беше труден за приемане, но трябваше да му се насладим максимално. Нека го приемем като временна раздяла, нали? Временна раздяла. За тези 10 дни преживяхме много. Някак си ги усетих повече и определено бих се върнал пак. Взехме магнити и армагани. Положението е... Very good, very nice. Минимаркет Интернационал. Още познат като BG Shop в Google Maps. И ни носи кисело мляко и йогурт. Решихме да изпратим залеза. Какъв по-добър завършихме престоя ни? Мими обаче не пропусна да ме заведе на меко казано особено място. Виждам някаква снимка. Какво? Някой трябва да живее тук. Оставят парички. Не мога да напразим връзката. Аз не смея да влезна, защото има бариера. Да, има бариера. А там май има още едно. Ама там вече ме е страх да се доближа. Казах, че това място е много странно. Къде ме проведе? Ще ви си, когато виждам това нещо първия ни ден тук. Вау! Вълшебно! Удари на сърце! Малко подухва, опитах се да направя таймлапс, но не се получи. Нещо има там. Това беше от Тенерифе. Ден 9. Мисля, че 7. Хората изразяват тъгата си по различни начини. Сте хубави вие, да? Ти си дефектно и си криво, но аз пак те обичам. Няма да плача, представя, че няма да плача. Накъде му чилата. Къди ме? Ще накъда аз. Манго. Манго. Аз сядах папая, не манго. Еми, До след see you 4 soon. часа. Хайде. Вторият ни престой в Барселона не беше особено очарователен. Не се изгубихме, но имахме огромно закъснение на полета и до последно не знаехме какво се случва. Чао, Испания! Закъснението вече го забравихме. Прощаваме, защото ни дадоха пакет с въстъци. 50 грама. Нямам енергията и за това, което сега предстои. Много сладко. Те празнуват за нас. Това е изпращане. Ето ни в Сан Франциско булевард. Авенида. И утре си тръгваме. Лъже! Тръгваме си. Не, няма. Аз няма да се тръгна. 4 върха са покорени. Остават още колко? Това е проект с продължение. Затова ще видим на къде ще ни удавее вятъра по-нататък. Enjoy the view!